Какво е общото между сърфове и мотори, направени от кожа, и стартъп, който улеснява административно емигрантите? Аз ще ти кажа. Общото са днешните ни герои. Кои са те? Вижте сега. Казвам се Грета. Започнах образованието си и професионалната си кариера като архитект, докато не разбрах какво липсваше на предприемача в мен. Мисия, предизвикателство и кауза. Животът между 7 различни държави в Европа ме накара да осъзная в колко глобализиран свят живеем и колко хубаво е това, но и какво предизвикателство е да се установиш на чуждо място. Така открих своята кауза, която с много упорит труд, заедно с екипа ни превърнахме в иновативен продукт. WISP е софтуер, който улеснява релокацията на международни служители, целящ да минимизира ходене и звънене по институции на сляпо. Продуктът ни спестява 70% време на нашите потребители, руши езикови бариери и предоставя лесен начин за попълване на нужните административни формуляри. Към бюрокрацията може да се подхожда и по безболезнен начин. А границите не трябва да са пречка да реализираме себе си, където и по света да ни отвеждат възможностите. Нашата мисия е да направим бариерите по-преодолими, за да се поощрява все повече културния и интелектуален обмен на глобалния талант. Казвам се Стефан Добрянов, Тедо. След дълги години като дизайнер и производител на мебели в България, реших да продам бизнеса си и да замина за Съединените щати, където започнах самостоятелно да се занимавам с неща, в които се смесват дизайн и изкуство, или казвано на чист български, занаятчийство. След 10 години работа в Калифорния имам свободата да правя неща, като сърф-арт, да кастомизирам мотори, да шия кожени якита, да реставрирам винтидж коли и мебели. С изключение на реставрациите, винаги правя нещата така, както ми харесват на мен. Клиента може да избира само цвят, материал и размер и да се радва на крайния резултат. В последните месеци щатите се очертават като приключен период в моя живот, след който идва нова серия в друга държава с палми и море. Изглежда като да изпълнявам всички изисквания за присъждане на титулата «Хвърчащ човек». Грета и Стефан вече са в студиото ни. Много ви благодарим, че между всичките си задачи и хвърчащи дейности успяхте да отделите време, за да си поговорим. Грета, обръщам се към теб сега. Ти се занимаваш с нещо тотално различно. Ако Стефан е човек, който работи с ръцете си, ти си човек, който прави продукт в дигиталната сфера, но свързан с здравето и не само. Разкажи ми, моля те, повече. Ами, първо благодаря за поканата. Реших да се занимавам с това, което се занимавам, защото се сблъсках с проблема прекалено много пъти. Просто ми се наложи много пъти да се релокирам през така краткия ми житейски опит. Всеки път се сблъсках с този административен ужас, нали, как да получа резиденция, как да имам данъчен номер, как да имам достъп до местното здравеопазване. Аз винаги съм си мечтала за някой, който да ми смели тая информация и да ми я предостави по един достъпен начин, да ми помогне да си попълня нужната документация, ако мога да не се редя на опашки, да не го правя. Тоест това, което ние се опитваме да направим, е именно да не е класическия сервис, който адвокатите предлагат и следователно цената се завишава много. Докато при нас точно това е посредством технология, се опитваме наистина да улесним процеса. Първоначално продукта ни тръгна като продукт за индивидуални служители. Бяхме се насочили по малко по-емпатичен и така филантропски начин към това да е общо достъпна услуга за всички, включително студенти, свободно наетите, но по-лукративния модел съответно да работим с компании, работещи хора, където и самата административна релокация е малко по-лесна, тъй като човек, който вече притежава някакъв трудов договор, може доста по-лесно да претендира за някакъв тип пребиваване. И другото, което е, до някъде упражняваме и натиск в посока на това самите държавни агенции да отворят порталите си, за да можем ние като граждани да връчваме по електронен начин по-голяма част от документите си. Ние към момента можем да извършваме тази услуга за някаква част от процедурите, но за жал все още малко срещаме
Отпор. Отпор, да. Стефан, ти имаш успешен бизнес, свързан с изработване на мебелите в България. Имаш работници, имаш поръчки. В един момент решаваш, че ти е писнало до тук. Хващаш и заминаваш. Защо ти е в Штатите? За да гони вълните. Защото не искам да ползвам услугите на колежката. Там по-лесно ли е? Там няма такъв филм, не се прожектира. Там отиваш и получаваш или много тънък плик, в който пише кога трябва да си тръгнеш от държавата, или дебел с всичките тези документи, които тя така добре е намерила нищата. И преди да тръгна за Америка, никога не съм си представил, че ще отида да живея където и друга, където и да било извън България. Не американската мечта, а любимият уиндсърф и любовта към морето отвеждат Стефан отвъд океана. Първата локация е Портланд. И въпреки, че не се числи към емигрантите, дните прерастват в месеци, а животът в Америка се превръща в нова перспектива за развитие. В Штатите Стефан получава предложение да закупи мебелен бизнес, но въпреки дългогодишният си опит, или може би точно заради него, отказва. Наяве изплува детската мечта да обработва материи с ръцете си. И понеже животът го изпраща в Санта-Барбара, новаторският му нюх решава да съчетае местният господар на спортовете сърфът с... Да имитирам несъвършенства. Първата сърф скулптура, която направих, викам, ей, ще направя така по този начин. То се оказа, че тая кожа, която аз съм купил, изобщо не става за целта. Трябваше да се измисля моя техника, така или иначе да реализирам въпросната кожа, така че да не я хвърла. Мисля, че това беше първата дъска, която продавах на един съсед на Кевин Костнър беше. Mm-hmm. Да. И човека, нали, бе, страхотно, вика, ти си събирал от плажа такива дъски. Викам, да. Така го изчаках само да тръгне по алеята. Там има артлок, се казва, във всеки град всъщност. Има на местни артисти и, нали, неделя се излагат там, кой каквото има да излага. И се продаваме. И го изчаках човека така да поотмина. Викам, by the way, това е кожа, нали, не е дърво. Човека вика, това не може да е така. После Кевин Костнър ми е съсед, те са в едно затворено там. Купи ли си и Кевин Костнър? Не си купи, виждал съм го там. Там виждаш си половината Холивуд живее в Санта Барбара. Как се определя цената на един такъв изцяло създаден от твоето въображение, твоите ръце и твоята технология продукт? Това беше въпрос, който отправих към... Написах в Google, кой е най-известният сърф артист. И се оказа, че най-известният е там под Лос-Анджелес, много близко до Санта-Барбара. И си казвам, бре, и разбирам, че всъщност жена му е арт-консултант в бизнес аспект. И ти си плащаш $95 онлайн и си зададох въпроса, който ти ме питаш. Колко аджиба струва това? И аз си го задавам, първо, защото мъжа е най-известният сърф-артист, нали, и второ, защото аз нямам база за сравнение, най-вече заради това. И тя вика, ми аз също не съм виждал такова нещо. Казвам, страхотно, до тук сме много добре, само ви казвам, искам числа. И тя казва ми, между 17 000 и 75 000 долара. Викам, това е само, си викам на акъл, ако стана известен колкото мъжът ти. 75 000 долара може да достигне? Може много. Стига, ако човек се е напил, нали, и е решил, че ще ти плати тия пари, какъв е проблема да ги плати? Грета, ти спомена, че много пъти си сменяла локацията си. Една конкретна случка обаче в Италия, ако не се лъжи, има, която майте... вдъхновява, ако мога да използвам тази дума. Да, започнах работа много внезапно. Просто ми се наложи да се релокирам в рамките на 2-3 дни. От момента, в който подписах договора, до момента, в който трябваше да е активно вече да съм в офиса. И ми се случи така, че ми изтръпнаха краката поради гръбначни проблеми. Отидох да си правя някакви изследвания. И след това започнах да получавам писма с сметки. Отивайки при
работодателя да питам защо, нали, не съм здравно осигурена. И те ми казаха, ама да, ти си здравно осигурена, само че май трябва да се регистрираш някак си. И така се научих по трудния начин. И говорех, нали, езика, което това беше страшен плюс, тъй като ми се случвало да бъда на гише, където ми казват, остава ми още 40 минути да ти попълня документа. И аз питам, защо? Аз съм тук вече от половин час. И тя ми казва, ми, защото имената на родителите ви са, нали, непознати за мен и ми е трудно да ги набера. Крайна сметка, успя ли да се оправиш или платих сметките? Не, платих си сметките като поп и след това си оправих документите. И всъщност това, което се случи, е, че в един момент всеки новонает чужденец във фирмата беше изпращан при мен, защото Грета знае какво трябва да правиш. Консултант. Да. Това, което направих е, че след като дойде момента на насищане на текущата ми работа, реших да напусна и да си направя собствен бизнес. Архитектурата в живота на Грета отстъпва място на желанието да направи нещо различно, иновативно и най-важното полезно за обществото. Защото какво е съществуването без цел и мисия? Така окрилена и готова да превзема света, Грета се прибира в България по план само за лятото. У дома обаче всичко изглежда да се случва с лекота. Реалната възможност идва и благодарение на преакселератора Beyond. Превърни идеята си в работещ бизнес. Грета кандидатства по програмата и печели финансиране. Първата крачка към мечтата е направена в България, за разлика от Стефан, който прекарва още няколко години в Америка, преди прекалено уредения живот там да го прати за слънчева Гърция. Години, в които към уменията му се добавя и таланта да облече в своята състарена кожа, наподобяваща дърво и ръжда, дори и мотор. Моторите са нещо, което почнах да правя, именно защото първо ми харесва като тема, дизайна. Какво значи правиш мотори? Аз просто го персонализирам, казано на български, мотора. Първият скутер, който го направих 7 месеца. Купих чисто нов, страшна тайванска посредственост, някаква на две колела, която, нали, кастомизирам и правя цялата от карбон. Скутера си оправда вложенията, защото ми докара много работа. Кани ли си те да правиш и автомобили? Реставрация на винтидж коли. Заради един скутер, първия въпросния, дойде човек на улицата и вика, ти ли си го правил, аз съм го правил. Ти казваш, ми реставрираш кола за 600 000 долара. 67-ма година, никога не бях чувал такава марка, някаква италианска, Бизарини. И аз казвам, ми не съм правил реставрации. Той вика, не ме интересува, ти ще направиш. И аз, нали, говореше се за възстановяване на съществуваща кожа. Не за, нали, изфърляме старата, да шиеме ново. Да. Това означава, че на тази кола стойността веднага и пада като винтидж кола. И ти трябва да съживиш мъртвец, който е, нали, започва да се разпада тая кожа, да тялата е на дупки и така нататък. И какво я направи? Ми, даде и нов живот. Трябваше да уча страшно много, защото това си е наука с реставрация. Връщам се отново към Грета. Аз си поговорих с Ангел, един от хората, които е повярвал, и неговия екип всъщност са повярвали в теб, в твоята бизнес идея. Нека да чуем какво ни казва той. Казвам се Ангел Ангелов. Управляващ партньор съм във фонда Innovation Capital, който се занимава с рискови инвестиции. Финансираме предимно млади компании, тези, които са в най-ранния етап на развитие. Преди около 2 години се запознахме с Грета. Тя кандидатства за финансиране при нас, като първоначално тя търсеше малко повече финансиране, отколкото ние успяхме да й дадем в началото. Тя е много така динамичен човек и бързо хваща тенденциите, което не е лесно, между другото, когато започнеш с един бизнес, ти го възприемаш като свое бебе. А когато трябва да го промениш по някакъв начин, не е лесна задача и обикновено човек има сериозни препятствия, които трябва да мине. Не винаги се решава толкова лесно. А Грета наистина е доста упорита, изобщо не се отказва лесно. И за нас това беше много важно. Съответно, малко по-късно, когато видяхме напредъка и по новия бизнес модел, ние веднага решихме, че е точният момент да й дадем последваща инвестиция, като в момента точно
финализираме тази сделка. Грета, ти си много упорита, борбен човек и много си пробивна, комуникативен си като персонаж и според мен ще бъдеш много успешна като предприемач. Та стартъп света е един всеобхватен свят, не е лесно да се пребивава там. Но с твоите качества съм сигурен, че ще успееш и ще те насърчаваме с целия екип да продължаваш твоя път, да намериш смисления бизнес модел и да го изчистиш още по-добре и да стане наистина голям и успешен бизнес. Грижата за теб, Грета. Алилуя, да. Да, супер. Много готино така мотивиращо послание е на Ангел. На мен много ми хареса това, което Ангел каза, че всъщност ти първоначално получаваш по-малко финансиране от това, което си искала. Получихме финансиране около 4 пъти по-малко от това, което бяхме пресметнали, че ще ни бъде необходимо. Но разбира се, бидейки една идея, която така не е конвенционална, не е някакъв бизнес модел, който вече е тестван, работи. Те повярваха в мен и до голяма степен са ми го казвали, че вярват в идеята именно заради това, че виждат колко хъс и така амбиция има в мен. Между другото, не сгрешиха, защото имаше ситуации, нали, в личния ми живот. Не знам как се справих с това да развивам бизнес, докато на другата страна се борех срещу рака, т.е. загубих баща си. Имах чувство в един момент, че всъщност всичко се обръща срещу това, което съм предприела. Благодарение на всъщност упоритостта на някои от хората в екипа, имам съдружничка, която така и не се отказа през цялото време. Христина Христова, тя е доктор, специализира кардиология. Сега непрофесионално е да кажа, че ми е идвало да се откажа. Нали? Всеки има лош ден и всеки има дни, в които нещата изглеждат катастрофални, дни, в които всичко изглежда като цветя и рози. То това си е и част от кривата на стартъпите. Докато цяло не мисля, че отказа е начина. Историите ви имат някакви допирни точки, за мен обаче са доста различни. Факт е обаче, че правите нещо уникално и двамата. Твоите... Много хубаво, яки, Стефана. Да, преди да се запозная с теб, обаче се срещнах с един друг човек, който притежава две от твоите уникални якита. Един изключително симпатичен човек, хирург, доктор, запален моторист. Нека да видим какво каза за теб той. Казвам се Станислав Кръстев. Лекар съм, пластичен хирург. В гаража сме, защото това ми е хобито. Много обичам да карам мотори и това е моят живот. Пластичната хирургия, семейството и моторите. Идеята да се запозная с Стефан и да направим нещо, което да е красиво, беше да ми направи яке, с което да карам. Преди 4-5 години започнах да го следвам в Инстаграм. В един момент се престраших и му написах едно писмо. Даже и не вярвах, че ще ми отговори веднага. Викам, искам яки за мотоциклет. Той вика, в никакъв случай няма ти направя яки за мотоциклет. Аз правя яките, които са просто са красиви. Наистина са произведени на изкуството. И той даже се беше написал долу, за първи път имам клиент, който не ми казва какво да направя. И като виждаш един човек, че може така да работи по този начин, творчески, няма смисъл да му спираш вдъхновението. Просто му казах, разгледай ги снимките, които имаш, моите, и прецени какво да ми направиш. Направи ми едно прекрасно яке. Само че минаха 2-3 години, аз сложих по някое друго кило. И той вика, Доки, къде е якето? Ами викам, не го носа. И той, как така няма да носиш якето? Я вика, ще ти ушия новото, ми направи още едно. Даже второто ми яке, за мене поне, е още по-хубаво от първото. Аз го използвам за мотор пак. Даже по едно време някой му беше написал, твоите модели са много готини. И аз викам, какъв модел съм? Аз съм си доктор. Той вика, Доки, ти си ми важен. Викам, добре. Много съм приятно изненадан, че такъв човек го познавам. Срещаме се сега доста често. Изключителен човек. За мен той е един изключителен творец. Как се появи желанието ти да създаваш яките? Защото докато сърфовете са скулптури, а моторите са религия, то това е нещо доста по-ежедневно и същевременно остава изкуство. Правеше ми се нещо, да не е серийно, но
но все пак да е за повече хора. Доктор е наистина единственият човек, който каза, каквото ми направиш такова и също работи с кожа. И темата така е доста близка. Да? Нали, той казва, при мен идват хора, които иска да си сложи много подобрения. Подобрения, кубици, хиляди и така нататък, което човек, нашата роля е да ги озаптяваме тия въжделения, защото ние знаем какъв ще е крайният резултат. Аз нямам един проект, който да нарисувам. Никога не рисувам. Започваш и докъдето отведе. Да, знам какво 90% се случва това, което ми е в главата. Добре, да не е ли трудно да направиш кройка, да оцелиш как ще му седи на човека? С якитата е различна историята, защото аз първо се старях, якита от три сторове. Втора, взех едно такова яки, което като кожа ми е харесвало. Някакъв велур беше, което беше като палатка огромно. Аз нямах машина, не знаех да шия. $5 беше якито. Състарих го, разпрах го, отвътре беше нещо страшно. Лепих кръпки, обаче стана, нали, колкото повече време прекарваш и мачкаш нещо с двете си ръце, толкова по-крайният резултат те отличава от масовката. Ти му вкарваш някаква душа. Знам, че влагаш и снимки, а понякога и ценни текстове в подплатите на якитата. Да, това е задължително. Всеки детайл има функция. Това е за да си закачиш очилата. Искаш да правиш и обувки и смяташ, искам, че... Искам обувки. Просто искам да си направя един чифт обувки за мене. Че за мене аз ще направя чифт обувки, когато ще имам възможност да направя вино. А когато имам възможност да правя вино, означава, че имам къщата, спокойствието, синджира го върта, той е дълъг с топче накрая с сини очи и така нататък. И всичко е 6. И тогава ще мога да направя най-вероятно един чиф обувки. Нагрета, се надяваме тогава вече стартъпа, бизнеса да се е разраснал още повече, да изнася лекции, да учи хората как да правят промяна в дигиталната сфера. И само да вметна, има талант, който е в България. Моята генерация хора вече започват да правят някакви стъпки към това, нещата да се променят и да се ориентираме малко повече към това, което винаги сме си мечтали, нали, западния свят. И има интелигентни хора, които се обръщат към България. Даже в момента релокираме такъв казус. Даже релокираме цели семейства, тъй като хората идват в България, намират си работа и дърпат и семействата си. И има и, може би, шанс за някакво развитие. Последната една година ние с Илян се срещаме с именно такива хора и аз вярвам, че